Ожених, вчера срещнах такова красиво момче. Наистина ли? Как му е името? Казва се Антон. Имаш ли негова снимка? Все още нямаме обща снимка, но повярвай ми, той е много красив. Момичета, има ли нещо, което не знам? Може би да ми кажете? Ами, Стела е срещнала много готино, красиво момче на име Антон. Страхотно. Някой има късмет. Искаме се и аз да срещна някое момче. Антон, има ли приятели? Жаби, спрете да говорите. Пречите ми да пиша статия. Е, момичета, мухнете, аз играя. Досаден си. Часът още не е започнал. Искаме да си говорим. Здравейте всички! Накратко, Настя, костюмите пристигнаха. Толкова са прекрасни. Ще ти ги покажа в междучасието. Даяна, нямам търпение за междучасието, за да видя тези костюми. Подяволите, писна ми от вас. Може ли малко тишина, моля? Пиша важна